площад Свобода, тук в Силистра, трудно успя да събере всички желаещи да се запознаят с информационната кампания на Министерството на отбраната «Бъди войник». В тълпата откриваме учителка, 18-годишен младеж и пенсиониран служител на органите на реда. На пръв поглед и тримата нямат нищо общо. Обединява ги интересът към армията. Никола служи в казармата през далечната 67-ма година. Посещава кампанията, за да се върне към милите спомени. Като се върнете назад в годините, кажете какво ви даде казармата? Ами даде ми самочувствие, бодрост и да гоня целта и постиженията в живота и в работата си, да. Младещата много-много не се интересуват с работи, но би трябвало. 18-годишният Преслав оборва тезата на възрастния мъж. Освен от компютри, той проявява жив интерес и към армията. Смятам, че казармата би трябвало да се върне, защото намираме в такива времена, в които сме в опасност и всичко може да се случи, може да има такова от всякъде. И затова смятам, че има нужда да и има казармата. И все пак изгражда характер и не само като цяло, изгражда истинския мъж. Виждаме, че си напълни с много такива хора, които нали, не изглеждат толкова силни. Като цяло е доста интересно, защото не се случва всеки ден армията да дойде в Силистра и да видим такива машини. Кампанията «Бъди войник» провокира и една нова тенденция. Все повече учители предпочитат да доведат децата си тук, сред техниката, за да преподадат задължителните си уроци по военно обучение. Учителката по български език и история Евелина е една от тях. По принцип децата имат такива часове в часа на класа, свързани с военна подготовка. Идват в училища и воени, които ги подготвят допълнително и те сами заявиха желание да дойдат и да присъстват на тази кампания. Трябва да има такава информираност сред учениците, понеже те с тези съвременни компютри и телефони изобщо не са наясно какво всъщност се случва около тях и би трябвало да има хора, които да ги запознават с живота на войника, да има повече деца, които да станат войници, естествено. За разлика от другите градове, в които досега се провеждала кампанията «Бъди войник», в Силистра отдавна няма военно формирование, което дава допълнителна тежест на събитието. Освен да представим нашата кампания «Бъди войник», това е да представим армията пред хората. Защото всички българи плащат за тая армия и е напълно нормално да я видят, да я пипнат, да се уверят, че има. Така че тук е с двойна по-голяма сила е нашето присъствие като факт. Следващият град, в който ще се проведе информационната кампания на Министерството на отбраната «Бъди войник» е Добрич. Бъди войник.